вървете. Заповядайте, вървете след мен. Заповядайте на там. Заповядайте на там. Усмихнете се. Това не е урок, не е изпит, не е и контролно. Просто искам всички да видят колко сте губави. Заповядайте. Заповядайте тук. Хайде, вървете. Заповядайте, Ринки. Една от сега още. Тя пък не е. Ела с мен, моето момиче. Така. Браво, браво. Гледайте към публиката, усмихвайте се. Може да помагате? Тази аплодирайте маркираните деца. Всички са много хубави. Сега всеки един от тях ще ни разкаже какъв е, защо е избрал точно